Вероятно сте забелязали един типичен жест на хора, които не говорят добре даден език. Когато искат да кажат аз или мое, те посочват инстинктивно към себе си. Това е съвсем естествено, защото двете местоимения, личното местоимение аз и притежателното местоимение мое, са тясно свързани помежду си. На всяка форма от личното местоимение съответства форма от притежателното местоимение. Така е в английския, в френски, италиански, руски и много други езици. Да си припомним първо личните местоимения. Аз, ти, той, тя, то, ние, вие, те. Ако ги подредим в таблица, ще се получи следната връзка между тях и притежателните местоимения. Личното местоимение е аз. Притежателните местоимения са мой, моя, мое, мои. Ти – лично местоимение. Притежателните местоимения са твой, твоя, твое, твои. Твои – множествено число. Той – лично местоимение. Притежателно местоимение за мъжки род – негов, за женски род – негова, за среден род – негово и за множествено число – негови. Тя. Притежателните местоимения са нейн, нейна, нейно, нейни. То – лично местоимение. Притежателните местоимения са както при личното, на личното местоимение – той. Негов, негова, негово, негови. Лично местоимение – ние. Притежателните местоимения са наш, наша, наше и множествено число – наши. Лично местоимение – вие. Притежателни местоимения за мъжки род – ваш, за женски – ваша, за среден – ваше и за множествено число – ваши. И накрая лично местоимение – те. Притежателни местоимения – техен, тяхна, тяхно, техни. Нека да разгледаме таблицата още веднъж. Първото, което можем да кажем, е, че за всяка форма на притежателното местоимение може да се кажат две неща. Лице и число на притежателя и род и число на притежавания предмет. Ето така. Аз притежавам телефон. За да кажа, че телефонът ми принадлежи, ще кажа мой. Притежателят съм аз. Първо лице. Единствено число. А притежаваният предмет е мъжки род. Единствено число. Телефон. Ако става дума за чаша,
чаша е от женски род, ще кажа чашата е моя. Ако си купя още един телефон, притежаваният предмет ще запази мъжкия си род, но вече ще бъде в множествено число. Следователно, ще избера формата мои. Мои телефони. Вие с приятелката си наемате хотелска стая на морето. Стаята е ваша. Притежателят сте вие, а притежаваният предмет стаята е от женски род единствено число. Приятелката ви си тръгва малко по-рано. Стаята ще смени притежателя си и в зависимост от това тя ще бъде ваша или твоя. Твоя. Ако обаче решиш да наемеш апартамент в хотел, апартаментът е в мъжки род, а формата на притежателното местоимение ще бъде твой. Твой апартамент. Не е много трудно, но още по-лесно ще бъде, ако използваме още няколко примера. Аз и съпругът ми, ние имаме кола. Тази кола е наша. Думата кола е от женски род. Учениците правят контролно упражнение. Това контролно упражнение е тяхно. Думата упражнение е от среден род. Учениците правят контролни упражнения всяка седмица. Тези контролни упражнения са техни. Думата упражнения е в множествено число техни. Ти обичаш червено вино. Това червено вино е твое. Сервитьорът ти предлага една чаша червено вино. Тази чаша червено вино е твоя. Чаша е дума в женски род единствено число. Твоя чаша. Ние купуваме билети за концерта. Тези билети са наши. Билети, множествено число, наши билети. Вие основавате фондация за борба с дрогата. Тази фондация е ваша. Думата фондация завършва на я, женски род, ваша. Сега определете сами местоименията, които трябва да бъдат поставени в изреченията. Необходимо е да прецените рода на съществителното име, което ще свържете с притежателното местоимение. Аз работя като шофьор на такси. Това такси е мое. Тя има трудна задача по математика.
Тази задача е нейна. Вие поръчахте две салати. Тези салати са ваши. Той изпраща колети на децата всяка година. Тези колети са негови. Ти работиш в голям търговски офис. Този офис е твой. Ние лепим фаянсови плочки в банята. Това лепило е наше. Кучето живее на двора в дървена къща. Тази къща е негова. Мария пише всички писма в фирмата. Тези писма са нейни. Мария пише писмата на компютър. Този компютър е нейн. Учителят по физика преподава в самостоятелен кабинет. Този кабинет е негов. Аз правя много снимки, когато пътувам в чужбина. Тези снимки са мои. Ти имаш две деца. Тези деца са твои. Притежателните местоимения приличат на прилагателните имена. Както видяхме, подобно на прилагателните имена, те се променят по род и число, които зависят от рода и числото на притежавания предмет. Например, мой компютър, моя книга, мое решение, мои книги. По този начин се съгласуват всички форми на притежателните местоимения. Подобно на прилагателните имена, но обърнете внимание, защото това е изключено в английски език, те получават и определителен член. Ако в английският език е изключено да кажем the my car, в български това е напълно допустимо и правилно. Знам, че имаш кола. И затова казвам, твоята кола скъпа ли е? Твоята. Притежателното местоимение твоя получава определителен член и казваме твоята кола.
Ако колата е семейна, ще попитам: вашата кола скъпа ли е? Притежателното местоимение е ваша. Вашата кола. И още една прилика с прилагателните имена. За прилагателните казахме, че ако към съществителното име има повече от едно прилагателно, само първото получава определителен член. Например, това е програма. Това е програмата на четвърти курс. Това е новата програма на четвърти курс. Новата програма. Това е изменената нова програма на четвърти курс. Притежателното местоимение се подчинява на абсолютно същите правила. Ето още един пример. Това е учебник. Това е учебникът по български език. Това е новият учебник по български език. Това е моят нов учебник по български език. Моят нов учебник. А сега проверете знанията си. Моят брат ще учи в Харвард. Неговият треньор работи много успешно за все по-големи постижения. Домашният лекар на семейство Петрови е отличен специалист. Техният домашен лекар е отличен специалист. И накрая, притежателните местоимения имат пълни и кратки форми. Формите, които вече знаете, са пълните форми. На всяка една от тях съответства кратка форма. Нека да разгледаме следната таблица. Мой, моя, мое, мои. Кратка форма ми. Твой, твоя, твое, твои, кратка форма ти. Негов, негова, негово, негови, кратка форма му. Нейн, нейна, нейно, нейни. Кратка форма и. Негов, негова, негово, негови. Кратка форма му. Наш, наша, наше, наши. Кратка форма ни. Ваш, ваша, ваше, ваши.
кратка форма ви. Техен, тяхна, тяхно, техни. Кратка форма им. Кратките форми не се променят по род и число. Например, моят компютър. Моят пълна форма. Компютърът ми. Ми кратка форма. Моята книга. Книга женски род. Моята пълна форма. Книгата ми. Моето писмо. Писмо среден род. Моето пълна форма. Писмото ми. Ми кратка форма. Моите приятели. Приятелите ми. Кога се употребява пълна и кога кратка форма? Няма ясно разграничение на условията и правилата за употреба. Едно нещо може да се каже за ориентир. Кратките форми се заместват с пълни и обратно, само когато пълната форма се членува. Да разгледаме следните примери. Това е моята приятелка. Това е приятелката ми. Това са моите пари. Това са парите ми. Това са моите деца. Това са децата ми. Но не е възможно да замените нечленуваната форма, например, тези пари са мои, с тези пари са ми. Това е абсолютно погрешно. Съветът ми е, слушайте внимателно хората, които говорят около вас и се опитвайте да уловите неписаните правила на използване на кратката форма вместо членуваната пълна форма на притежателните местоимения.